Следват няколко минути посветени на здравето и то на женското здраве. По-конкретно ще говорим за уринарната инконтиненция. Тежък медицински термин, който накратко означава загуба на контрол върху пикочния мехур. Жените са рисковата група в случая. Причини много, но малко осведоменост и информация по въпроса. Сега, темата е щекотлива, в това няма съмнение. Ще се постарая да слушам повече и да говоря по-малко, но основната цел е в края на този разговор всяка дама, която ни гледа, да се замисли. Може би да потърси специалист, да се консултира, да се заинтересува. Това е нашата мисия. За да запълни нашата мисия, при нас е чаровната доктор Николета Табакова, специалист акушер-гинеколог от Варна. Добро утро! Да обясним първо, що е то стрес-инконтиненция. Всъщност, както вие казахте, уринарната инконтиненция представлява неволево изпускане на урина. Тя засяга както мъжете, така и жените. Специално стрес-инконтиненцията, тя се среща по-често при жени и също е едно неволно изпускане на урина вследствие на едно повишено вътрекоремно налягане под действието на някакъв стрес. По стрес тук разбираме кихане, кашене, физическо усилие, а в по-напредналите фази дори при обикновено изкачване на стълби. Засяга предимно жени, казахте. Защо се случва? Предимно жени. Причините, поради които жените страдат по-често от стрес-инконтиненция, са основно техните анатомични особености в тазовата област и промените, които претърпяват по време на бременността и раждането. И тук по-специално обръщаме внимание на по-тежките травматични вагинални раждания. Но, разбира се, има и други фактори. Отслабване на мускулатурата, може би? Точно така. Тъй като по време на вагиналното раждане мускулатурата на тазовото дъно се уврежда по един или по друг начин. Също друг рисков фактор е и увеличаването на body mass индекса при жените или натрупването на излишните килограми. Специално имам случаи в практиката, при които леки начални форми на стрес-инконтиненция успяваме благоприятно да повлияем дори само чрез редукция на телесното тегло. Сега, аз да попитам, споменахте родилките, споменахте тази възраст, но само тази възраст ли е от засегнатите? Не, разбира се. По принцип, като цяло, инконтиненцията нараства по честота с напредването на възрастта. При жените тази възраст по-специално е при която окончателно спира менструацията или така наречената менопауза, тъй като тя се свързва с естрогенен дефицит. А знаем добре, че естрогена при жените е хормон на младостта, който храни кожата, поддържа еластичността на кожата и лигавиците и по-специално тези на влагалището, уретерата и пикочния мехур. Добре, какви са симптомите, които да ни отведат вече при лекар? Инцидентно изпускане, предполагам, не е повод за притеснение. Кога да се обърнем към специалист? Така, знаете ли, обикновено жените неглижират този проблем, тъй като наистина повечето случаи започват дискретно. В началото се появяват по-честите позиви за уриниране и в последствие вече се появява същинската стрес-инконтиненция, неволното изпускане на урина под действието на стрес, както казахме, кихане, кашене и така нататък. Като в началото това е на малки капки, действително, но в последствие в по-тежките и напреднали фази става доста обилно, някой път дори и на струя. Това вече, да, може да буквално да засегне и качеството на живот. Засяга качеството на живот, самочувствието на жените. Можем ли да го социален проблем? Предотвратим, да направим нещо така, че да го отложим или дори премахнем предварително? Разбира се, в днешно време медицината разполага с нови, неинвазивни, щадящи методи на лечение, каквито са лазерите, както и апаратите за магнитна стимулация. Те успяват успешно да излекуват началните стадии на стрес-инконтиненция, което е доста така благоприятно за пациента, защото самата процедура е изключително безболезнена. Това, което се харесва и на моите пациенти, е, освен че е ефективно решение на техния проблем,
изисква доста кратко време. Тоест, те могат да я направят и в обедната си почивка. Не се налага да правят каквото и да било преди или след самата процедура. Да са хоспитализирани. Точно така, да. А какво представлява, извинявайте, може ли да преразкажем процедурата на достъпен език, така че да разберем горе-долу какво представлява? Лазерът, например, след това магнитната стимулация. Да, лазерът е една доста абсолютно неинвазивна процедура, при която използваме, може да се използва ербиум лазер, както и CO2 лазер. Вече зависи от резултатите, които искаме да постигнем, като има специален накрайник, който с един стерилен такъв се поставя във влагалището. То стимулира мускулатурата ли? Стимулира, точно така, мускулатурата и също така основно целта е да стимулираме специални клетки в лигавицата на влагалището, които да произведат един нов, по-качествен колаген. Така, сега, дали можем да препоръчаме на хората, особено вече установили, че страдат от това нещо, какво все пак могат да направят, за да облегчат, докато се лекуват този проблем? Примерно, преди пътуване да пият по-малко вода ли? Не знам, просто стрелям. Диета споменахте вие. Точно да така. спрат цигарите ли? Най-малкото, както споменах, и отслабването ще повлияе благоприятно. Винаги съветваме нашите пациенти да не злоупотребяват с кафе и алкохол, защото тези напитки увеличават количеството урина, която се продуцира в организма. Хранителният режим трябва да е балансиран, да съдържа достатъчно фибри. Все пак искаме да направим една профилактика и на хроничната констипация, която също по механизма на увеличеното вътrekоремно налягане ще доведе до инконтиненция в един момент. Тютюнопушенето също така е изключително вредно за пациентите с стрес и инконтиненция, тъй като води до хронична кашлица. И пак по същия механизъм ще доведе и до инконтиненция. Течностите в никакъв случай не трябва да се ограничават. Говорим за количеството вода. Просто спираме алкохол и кафето, което са диуретици. Точно така. Доста от пациентите си изграждат полезни навици, като например правят си пикочен мехур може да се тренира, така че да издържа по-дълги интервали от време, без почивка за тоалетна. Пътуванията се планират предварително, но по този начин става едно напасване на проблема към ежедневието на жената. А всъщност целта не е тази, тъй като съвременната медицина разполага с нови неинвазивни методи, както казахме, лазерите, които успешно могат да изкоренят този проблем, а не да го напаснат към ежедневието. Вие хубаво казахте лазерите и споменахте как се прилага към женското тяло и анатомия. А в другия случай какво правим? Има предвид мъжете. Има предвид мъжете. Там може да се обърнете към специалист-уролог, който ще ви даде и там ли са лазери? И там ли няма да боли? И лечение. Добре, аз на финал искам да попитам. Чували сме за едни уреди във вид на столове, поне аз съм чувала, които сядайки, те по някакъв начин, не знам на какъв принцип, магнитни вълни или нещо, така стимулират мускулатурата на тазовите мускули. Това би ли помогнало в този случай? Да, би помогнал в началните стадии на стрес и инконтиненция. Сега, тук вече е ролята на лекаря, който първо трябва да диагностицира правилно вида на инконтиненцията и след това да препоръча лечение, което да прецени, че ще има ефект и полза за пациента. Тези столове, за които казахте, точно така работят на принципа на магнитна стимулация. Те са пък някакъв вид упражнения може да си потърсят дамите. В мрежата има информация за най-различни неща. Най-популярните са упражненията на Кегел, които при нас са абсолютно съпътстват комбинираното лечение. Те са изключително ефикасни в комбинация с, например, лазерно лечение. Да не забравяме, и спорта. Трябва да се спортува, но по-скоро наблягаме на спортове, които ще са полезни за стрес и инконтиненцията, като плуване, бързо ходене, каране на колело. Те биха могли да са превенция за подобно състояние. Много ви благодарим. Благодаря и аз, доктор Табакова. Важното е, както казват хората на маса, да сме живи, и да сме здрави. И да живеем 100 години. Много правилно го каза.